делото на Свети Стефан Първомъченик се припомня и прославя на 27 декември. Сред народа, денят е популярен като Стефанов ден. Свети Стефан Първомъченик е една от първите жертви на християнската вяра сред седемте дякона, избрани да се грижат за домакинските работи на християнското общество. Житието на светеца разказва, че обезпокоени от нарастването на броя на християните, членовете на съвета на юдейските старейшини влезли в спор с Стефан, но не устояли на духовната му сила и мъдрост. Затова настроили народа срещу архидиакона, като го обвинили, че хули Бога и Моисеевия закон.
Разярената тълпа го изкарала извън града и започнала да го бие с камъни, но въпреки това Стефан коленичил и преди да издъхне, се помолил за тях с думите: «Господи, не им зачитай този грях!» Това се случило през 37-ма година. Владиката вчера дохождаше с плът, а днес рабът излиза от плътта. Вчера царстващият с плът се роди, днес рабът с камъни се убива. За него и умира първомъченикът, божественият Стефан. След страшната смърт, тялото на свети Стефан било оставено на зверовете и птиците. Според преданията, единствено Богородица наблюдавала мъченическата му смърт и се молела за него. През 5 век част от мощите на свети Стефан са открити чрез видение и поставени в Сионския храм в Ерусалим. Здравейте, уважаеми зрители! На третия ден след Рождество Христово църквата чества деня на свети Стефан Първомъченика. Как нашият народ празнува този ден и какви обичаи се изпълняват, предстои да поговорим за това днес. Останете да сме живи, да сме здрави, приятели! И за Стефанов ден, както за повечето празници, се реди специална трапеза. И сега тя се определя от сезона и наличните през това време на годината продукти – свинско месо, кисело зеле, туршии. Приготвят се и различни видове баници. Да ви е сладко!
сте като мен и харесвате роднинските гостувания, то това означава, че и Стефанов ден ще ви допадне като празник. Една от традициите на Стефанов ден е да се ходи на гости. В някои райони на България младите семейства задължително изразяват почита си към своите кумове, кръстници и родители именно чрез гостуване. Нещо свързано с Стефанов ден, което може би ще ви изненада. Старите източници сочат, че в някои краища на България от Стефанов ден започват празниците в чест на мишките. Друго характерно за празника е, че строго се спазват забраните за мръсните дни. Тези дни биват наричани още мръсници, караконджови дни, погани дни, пепелни дни, некръстени дни. Според народния празничен календар, това са дните от Коледа до Йорданов ден. Хората вярвали, че точно тогава се явяват караконджули и другите налични сили, които се опитват да им напакостят. За предпазване от тях се спазват редица забрани. Всеобща е забраната да не се излиза нощно време, седенки, сватби не се правят. Не се изработват мъжки дрехи, за да не бъдат изядени мъжете от вълците. Вярвайки в предпазващата сила на огъня, мъжете донасят много дърва и срещу Василев ден запалват сред селото голям огън, който поддържат 3 дни и 3 нощи. Вярва се, че всеки трябва да прехвърли дърво в огъня, а от пепелта останала от кадената вечеря в огнището и наречената погън пепел, посипват двора около къщата, за да се предпазят от злите сили и демоните. Като предпазно средство се използва и чесънът, който се носи зашит в дрехите. Thank you.
Време е за загадката. Затова ви припомням въпроса за този месец. Крила няма, а лети. Що е то? Отговорите ви на загадката за месец декември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването да-сме-живи-здрави-маймунка-абв.бг. Срок за отговор имате до края на януари 2015 година. Най-разпространените имена в България. Любопитното е, че в превод то означава венец. На 27 декември имениците са много. Стефан и Стефка, Стефи, Стефанка, Стефания, Стефани. Празнуват и Стана, и Стамена, Станчо, Станимира, Станислава, Стоян, Стояна, Стоимен, Венцислав и Венцислава. Честит празник на всички именици! Thank you.
скъпи телевизионни приятели! След музикалния поздрав към именниците на Стефанов ден, сега остана само да ви кажа, че следващото издание на Да сме живи, да сме здрави ще бъде точно на 1 януари. Това означава навръх нова година и Василев ден! Довиждане!